Здравейте! Искам да поздравя клуб S1 с 22-та годишнина. Тази година ние също празнуваме в Shell 30 години от стъпването на българския пазар. И бих искала да кажа, че голяма част от тези години ние работихме заедно с клуб S1 и се получи едно наистина невероятно, пълноценно и емоционално партньорство. Емоционално, защото успяхме да дадем максимално съдържание на феновете на Формула 1 и най-вече на феновете на Ферари, да ги държим в течение за развитието на новите технологии, на новите горивни технологии, какво те дават за успехите в Формула 1, да бъдем, работейки ръка за ръка с клуб S1 в полза на всички читатели, на списанието. Радваме се за това пълноценно партньорство и надяваме се, че ще продължим по същия начин напред да даваме максимално интересно, полезно и забавно съдържание за феновете на Формула 1. Бих искала да пожелая на клуб S1 все така вдъхновяващо да работи по тази тематика, да разкрива нови хоризонти и надявам се все така привлекателно да представя съдържанието, свързано с Формула 1.